Държавната комисия за енергийно и водно регулиране очаква мерки от новото правителство, за да няма отново поскъпване на тока. От ДКЕВР посочиха, че увеличението на цената на електроенергията от 1 октомври е било максималното. Според експерти има редица действия, които могат да бъдат предприети от държавните институции, за да се види дали може да бъде постигнато облекчение на цените. Възможно е да бъдат предприети законодателни промени, свързани с ВЕИ и източниците. В момента законодателството е такова, че държавата трябва да изкупува цялото произведено количество зелена енергия. Друга възможност е да бъдат създадени условия за преговори между НЕК и така наречените американски тецове. От ДКЕВР са категорични, че няма да има повишение на цената на тока, произвеждан от топлофикационните дружества.